Адрес. И какво става? Всички. Мишо, бързо Аз съм казвам! броязер и днес ще цъкаме Майнкрафт. Симпсънс. Какво? Симпсон! О, Ужас. вадим жълтото! Ей, сега ще видите кой е Симпсън, брат. Ева се тук. Тук дигаме едно кръче. Ще тук така. Да, Че на бизнесмен. ще му сложа куфа. Прича на бугимен. Колко широк тази разкрачка му. Разкрачка ли ще му направиш? Ох. Аз ги слагам всички в пантофи. Пантофи. Да си имат. Причат на Охлюв. Охлюва. Коментара на брат ми преди малко. Но малко приличат на хлеб, не много. Според брат ми, дракона ми прилича на Охлюв. Истина прилича много. Рект, мислята на сра. Малко прилича на Охлюв, Мишо. И Мишо малко ми прилича на Охлюв. Леко се усилиш. Запри се, кембар. Мишо, дишай. Издишай. И къв висок го направих. Видей, че му е по-висок от Леброн Джеймс. Лемброн. Лемброн Джеймс. Леброна Джанс. Така, тук панталонките са готови. Сега ще правим талията. Така. Тичем Той панталон. пука сега ще. Тук малко се разкачва път пеперо да не мога му съединя цялото. Чакай бялата вълна. Бяло. Бато с колко дебило, не мога. Трябва да го направя с една емка. Оле, ръце, щях да му забравя ръцете. Аз в ръце, то няма време. Сега го дигам. Моето прилича от той мангата от Сан Андреас. Тун. Няма ми стигне време за ръцете. Не дей, че аз още съм на тениската. И аз съм на тениската. Да знаете, че тениската му е бяла. Знам, ма ти докато я направиш. Аз му правя риза. И аз му правя бяла. О, няма да ми стигне времето. Аз майче ще Пускат успея. малко повече време, защото аз глава не съм направил, нищо не съм направил. За тебе е ясно. Леко. Детрехтсон. И каква връзка му направих. Той моя в поличка. Още малко така. Шкембето му да е по-равномерно. Айде. Отгоре да ми да. Тук малко няма да има симетрия врата, ама нищо. Няма как. Просто ще е по-дебел. Така. И сега тук му правя главата. Те. Каква глава? Обавец. Тук две очи. Бомбонче. После бомбонче. Ще е с черна коса, сега ще го направя зализан. Да, залежи му едно. Е така назад. И на тебе, бе. Има време за ръцете, ама няма как. Бързо, поне да не е с поличка. Бързо. Лицето му е несиметрично.
Няма ръце, ама какво да се прави? То е моя с шапка. Стига, тък му ще да му направя втората ръка, бе. Кой е това? Нормално. Окей. То Марвин. И се пише Love... А, не. Мислих си, че той се пише Love Simpsons. Каквото е. Много готино хора, Джон. Какво? Това е Джон. Лошите Джеймс Бонд. Тан. El abuelo, Homero, Марги. Това са тия, той ги е направил нещо като пръчки. Да, бе, El Добре, abuelo според Криси означава... това малко приличаше на кон. Това малко прилича. На конско, бе. Същано е. Хао. Някой е ял прекалено много злато. Това си крив. Малко Малко е повече. дрял, пича. Пич, няма ли паржоли? Иначе е навие. Без пържоли 2 дена. Няма му стигнат. Не. Хопа. Малин конско лайно. Каквото е, бе? Не, това е Телевизор. Семейство Флинстон. Това е нормално. Това е нормално. О, Xbox. Щупих Xbox. Иво! Ти на кое, бе? Хартски. Мой мал. Хао. Аз ще му дам мал. Харесва ми. Той е за мен. Как се пише? Не влизам. О, това е моето. Мишо. Служи го на диета. Мой пия. Мой бен. Участвал е във войната. Пак с тия пантофи. Участвал е във войната. Той е моето. Сладко. Виж му косата. Хора, физиономията му е. Настрах се. Е, верно. И това така прилича с едно мотиво. Я бе, Мишо. Сериозно. И на кого е участвал във войната. Гоши, дай паржолка малко, бе. Muy bien. И на кого му е Чакайте участвал малко. в... Лего. Лего пише нашия. Лего. Аре, кога е мой... Кога участвал в войната? Виж какви готини цървули Найко е. Ей, то сме купи пантофите. Кой? Майко. Цървулки Найко. Човек да не си пусна пантофите на продажба. Той кой е? Адрес? Вижте ми е лицето. Тък му ще да кажа мал. Биен. Сам Биен. А, чакайте. Чото. Дам ти бием. Не го видях, бием. Кой би? Аз съм на второ място и он Иво ме е на води. трето. Сериозно, това е на по-високо място от мен. Аз съм на второ и то ме бие. Виж има отдолу скит. А, Дани, ти какво Ива даде? е на трето, аз Айде, го още пусна. един мап ще изиграем. Дани, какво ми даде за... Какво ми пусна? Арена. Коя арена? 8. Арена 5. 5. Не ми да тръгна стъкна. Арена 5? Ето, в пет съм. Не иска при мен да ме пусне. Не ме пуска. Не ме пуска. Ай, Дани! Не ме пуска, бе. Не мога, пълно е. Нали те уръна? Свърш. Дани, Едно. Не ме пускаше. почнахме. Виж какво? Не мога да излезем. Явно това ще е края на клипа. Абонирайте, харесайте и